5. И тук падна саплинг. Аре, бе, тъпачи, представете са. Аз съм тук както винаги. И той. Майнкрафт на мен. Той нов. Аз съм първо долу на един. Браво. И сега ето го и първи епизод на Minecraft Skyblock. Някой има ли много геймплей? Не. Мислим да си довършим къщата, на която започнахме на дървото. Да, студите. Ако не, то вие не бяхте. Ние го строяхме. Не чупете листата, казах да не чупите листата. Що е? Да мога да имаме листа. Знаеш го този номер. Сега ще има самоубийство, май. Не, няма. Сега си направим на брата. Ох! И сега феноменално ще скоча в лавата. Само заради зрителите. Хайде! Снимай как ще скоча в лавата. Чакай. И това ще е убийствения номер на Dance News. И той скача. Точно. Къде си? Ето. Сега феноменалният скок. Скачане в Осма лава. файл. Тъпа работа. Какво мислим да правим? Да си довършим къщата на дървото. Да. Мали. И ще събираме за лък, защото имаме 2 стрели. Точно. Да, бе, 2 стрели са много. И според логиката на Dance News, щом имаме 2 стрели, трябва да си направим лък. Да, и ти се чуваш слабо. Чувам се добре. Чакай. Мен! Довиждане, мен! Як падам надолу. Трябва ми коблстоун. Имам едно. Знаеш колко съм печел? Кублестон. Имам 8. Ох, как щях да се хвърля долу. Да направя ли печка? Имате. Ние имаме. Къде? Имаме ли или не? Нямаме. Гледайте, ще хвърля едно каблстон точно в чест. Засичаш Трябва ли ми ми? още едно коблстоун. Засичаш ли ми? Да, си дадох от въздуха. Печката хвърли ли да я сложа? Да. Не, че ще подпали къщата. Няма, бе. Трябва ми коблстоун. Като нямаме. Ябълбе. Аз ще взема кирка. Не, много. Откъде падат тези саплинги, бе? Хил. Саплинг! Че се взема една диня. Мисля тук да я направи тъй. Ей, целах! И тъй. Къде е ябълчката? Мислим, нали всички мислим да направим къщата на дърво и да спираме? Аз ще спя в дървената къща. В каменната къща, де. И ще си спа тук като... Ние нали си 4, вътре имам само 2 лева. Знам. Вие ще спите отгоре на къщата, аз ще спа тук. Едното дърво прасно. Сега ще направя нещо лошо и ще... Легла. Малко ще е гадно като читне, ама карай. Сега ако намеря леглото ще е късмет. Бум. Нещо чули там? Кое? Че читна. Да, видях. Читнах легла. Видях. Айде всеки да спи. Ние в момента снимаме ли? Снимам. Да. И трябва да спираме. И... Едното дърво е пораснало.
И това беше от нас. Аз бях ЦСКА 885. И вижте това огромно дърво. Ще спирам. Спира. Кажете чао на V-Box. Чао. Чао, Боб. Чао.